Здравей! Първо, честита победа на Вело Рали Средна гора 2013. Да споделиш и след втория ден общи впечатления от мероприятието? Ами да споделя още впечатление. Втория ден маркировката беше много по-добра от първия ден. Имаше почти навсякъде и аз нямах никакви проблеми. Но аз си знам трасето. Конкуренцията, както и първия ден, си беше от същите момчета. Евгений Балев, шосеен създател, много силен, победител в поколка на България. Баско Василев, който постоянно става все по-добър и по-добър и почти ме е настигнал. Побеждавам го само може би с малко опит. И това, че си вярвам може би малко повече. И Добри, който този втория ден обаче кара малко с нас и реши да я застане да помага на другите от отбора, на Николай, треньора. И иначе ще да кара с нас. Аз в началото съм объркал малко, съм притеснил колата и всичко, но аз просто не слушах и нормално получих си наказанието. Доволен съм, че обаче успях въпреки наказанието да съм първи. За организацията мога да кажа, втория ден трасето и всичко беше много по-добро. Аз лично се чувствам много добре, спрямо предишни години. Почти настигнах каранията на Уолтер от 2011, когато беше здрав и на 100%, защото миналата година беше болен и даде по-слаби времена. Да. И съм доволен от това, което е в момента. Конкуренцията постоянно се засилва. Аз всъщност именно исках да те питам как виждаш нашия спорт, като че ли се развива постоянно, появяват се и нови лица, но така е, в близки години мислиш ли, че ще се появят повече състезатели, които да те застрашават? Ами, нашия спорт, значи планински колезен, не се развиват състезатели. Повечето добри, както виждате, идват от шосейното. И само сме единици, които сме на върха, които се с планинско занимаваме. Това сме аз и Васко Василев. Други просто няма. Другия беше Уолтер, който си заминал от България. Той толкова години ни помагаше. От Велокуп Мамут, май. От Велокуп Мамут, но те не са същи. Те са една класа отдолу. Просто ние сме най-целенасочени, най-много тренираме и се вижда огромната разлика между нас и останалите. Има много голяма плътност на хора, които или са тренирали от доста години, имат опита, каранията, обема на тренировки, или са амбицирани, но те просто първо нямат състезанията, имат може би и друга нагласа и си вкарат и енергията в семейството. И заради това те са няколко ниво отдолу и там е плътността. На най-високото ниво, къде сме ние в момента в България, сме само няколко момчета и не знам дали в бъдеще това ще се промени. Просто има много фактори и да се надяваме и да се интересуват и федерацията, за да може тя да подпомага клубовете и клубовете вече да развиват и състезателите. Трябва да има някаква амбиция за хората да се занимават. Нали? Иначе за забавление е по-различно. Но като начало аз виждам светло бъдеще и съм оптимист за всичко. А иначе да дадеш някакви препоръки за хора, които са по-начинаещи. Препоръки, най-важното, което според мен, извинявай, че не те изчаках да довършиш, е да натрупат километри. Т.е. да потренират, да се забавляват, да се хванат и да карат просто. Да карат известно време, да натрупат опит, километри в гората, нали, ако искат да занимават на колезени, защото съвсем различно отколкото на шосето. Да. Аз вече го правя всичко инстинктивно. Знам как да влеза в този завой, къде, как. И вече мога да рискувам малко повече или по-малко. Докато те нямат опит или падат, имат технически проблеми. Случва се на всеки. Като цяло е да натрупат километри, нали, обем и защото ако го нямат тези неща, след 1-2 часа тялото им се скапа, уморява се изведнъж и то вече не е забавление самото каране. Нека тренират с месеци, да натрупат нужното време и тренировки. Васко се лега и така отзади. Ей, сладур! И след това вече те се усеща веднага как изведнъж имаш повече енергия, като финишираш, чувстваш се по-добре и се чувства как си по-силен. А за интензивни тренировки и всичко друго, това като му дойде времето, всеки може да види в интернет. Те са много простички тренировките.
Да. И така, всеки според желанията и възможностите. Но като цяло съм много щастлив от това мероприятие. Атмосферата, всичко толкова приятелски настроени, толкова трасето е едно предразполагащо за успорвана битка за щастие. Всяка година съм много щастлив от това състезание. Да, благодаря. И искам и другата година да го направите и се надяваме да ги провеждате пак. Много благодаря и аз за всичко, което направихте за нас. Добре. И аз благодаря. Благодаря за отделеното време. Виждам, че те чакат, да не те задържам. Няма проблем. Всичко хубаво. Чао. До скоро виждане. До скоро. Последващото състезание.